Здравейте, казвам се Ана Маринова. 22 години занимавам с приложна психология, т.е. занимавам се с обучение, тренинг, с консултиране, с медиация, с решаване на проблеми, с много неща. Последните години усещам липсата на едно парченце, което не знае как да го нарича. Нещо, което предоставям на моите клиенти, нещо ми липсва. Преди, може би, 2 години се срещнах с Джерард и разбрах, че това, което ми липсва, е коучинг. Дойдох с огромни очаквания тук, исках много неща да питам. Това е мястото. Ако ви липсва нещо, което не може да разберете точно как се нарича, това е място да дойдете и да пробвате. Мисля, че ще си намерите това, което ви липсва. Благодаря.